и така, Столичния общински съвет все още си няма председател. Повече от 7 пъти се опитваха да си избират председател. Предстои да видим какво ще се случи тази седмица. Не са особено позитивни нагласите. БСП излязоха с позиция, ГЕРБ също излязоха с позиция, че няма да имат никаква глобка в Столичния общински съвет. И от тук на къде? Възможни ли са нови избори за общински съветници? Същевременно пък се проверяват протоколите за разминавания в гласовете по жалба на Ваня Григорова спрямо избора на Васил Терзиев за кмет на София. И затова решихме, уважаеми зрители, да се захванем с всички тези въпроси, като поканихме изборният експерт Стоил Стоилов и професор Милена Стефанова, преподавател по местна власт и местно управление. Здравейте и добре дошли! Добре заварили! Здравейте! Радвам се да ви видя отново. Може би не е хубаво, че се виждаме винаги в проблемни ситуации. Трябва да говорим за изборното законодателство и не само когато имаме конкретен казус, тъй като се налагат и доста законодателни промени, които те първо ще се обсъждат. Но първо, професор Стефанова, кажете ми, на предишното ни участие тук при нас, казахте, че категорично закона така е написан, че не предполага да има нови избори. Към днешна дата променя ли се вашата позиция и в каква посока? Доколкото не се е променил закона, няма как да се промени моята позиция. Наистина няма опцията за такива избори да се проведат. Чисто по правен път. Сега юристите казват, че всъщност те заседават, макар и да не произвеждат реален продукт от тези заседания. Те на практика, освен точка избор на председател, нямат друго. Не могат и да имат. Сега стана грозна картинката, наистина, да го кажем направо, защото не е честно спрямо из нас избирателите да се случват такива неща и не мога да разбера какво толкова ги притеснява това да изберат председател, който е пръв между равни. Той няма повече права, от който иде от останалите общински съветници. Има повече задължения. Разбира се, ако те си мислят, че чрез председател на общинския съвет могат да манипулират политиката, това би било само задкулисно. Нали, всъщност се борим за прозрачност и за промяна. Преди да дам думата на господин Стоилов, още нещо хрумва ми. Не може ли този общински съвет да си подаде оставката? Няма и такава процедура предвидена в закона. Вижте, законодателят е предвидил индивидуално общинския съветник да може да си подаде оставката. За да не може да функционира общинския съвет, трябва всички общински съветници да си подадат оставката едновременно и едновременно с това всички чакащи по листите да откажат да встъпят в функциите на общински съветници, просто да няма откъде да се попълва състава. Всички може би си дават сметка, че това е изключително трудна задача да се постигне такова нещо. И защо законодателят е бил толкова рестриктивен по отношение на възможността за предсрочно прекратяване на мандата на целия общински съвет? Ами защото се разчита на стабилност на местната власт, защото виждаме, че всъщност много от решенията, от политиките, които се провеждат в общината, зависи от общинския съвет и неговата воля. Добре, господин Стоилов, на вас как ви изглежда тази ситуация? Ме ми се струва, че май не сме виждали чак пък такова чудо до сега в местното самоуправление. На мен ми е малко трудно да коментирам конкретно ситуацията в София от гледната точка. Не е юридическа, не е тясно юридическа. Но аз искам да поздравя административните съдилища в Добрич и в Хасково. Те намериха достатъчно смелост на основата на жалби на заинтересовани лица да отворят чували, да броят и в резултат на това да касират избори. Вчера избирателната комисия в Хасково е взела решение да не обжалва касирането на изборите, постановено от административния съд. Е упълномощила двама души да я представляват пред Върховния администрацион. То ще има нови избори в Хасково. Ние не знаем. Решението на Окръжния административен съд е обжалваемо пред Върховния административен съд. Там ще се явят и заинтересованите лица. Те също могат да обжалват решението на Долния административен съд на Окръжния. Но за мен това са изключително положителни сигнали и мисля, че тая практика на съдилищата трябва да се разшири. След като някой се жалва, да се разшири практиката с отварянето на чувалите. Сега... А не само анализ на протоколите, има я флашката, няма я. Като я няма флашката,
а има протокола, отваря се чувала. Истината е вътре в чувалите. Да уточним обаче, със сигурност сте запознат в детайли с закона като изборен експерт, в кой момент и кога на практика ЦИК може да отваря тези чували? Защото, по моя спомен, те не могат да го правят когато си поискат. ЦИК има ограничение. Да. Какво е то? ЦИК може да отваря чувалите само с решение на съда, но според мен това се отнася само в сроковете, в които е възможно обжалването на изборните резултати. Там има една седмица, три дена след изборите, две седмици заседава окръжния съд, после има една седмица. Тоест законът се тълкува един вид. Не, може да се тълкува по друг начин. Да приемем условно, че има 6-месечен срок след изборите. След тия 6 месеца, така, след датата на изборите, когато са изтекли всички срокове за обжалване пред всички окръжни, върховни, планетарни и марсиански съдилища, изборните книжа стават археологически находки. Те стават стара българска литература, каквато има в Народната библиотека долу в Мазето. И тогава, според мен, нищо не пречи на Централната избирателна комисия, на социологически принцип, там има двама социолози, много талантливи, да, господин Цветозар Томов и господин Димитър Димитров, те да разработят една система, в която ЦИК да отвори чувалите и да види какво има там. Те няма да променят резултата. Но ЦИК в момента са като слепи котета, да ме извиняват. Те не знаят причините за недействителност на гласовете. Сега, професор Стефанова. Спи, Стоил. Стоил е много... Много, винаги се чувства за хумор ден. Да, това той... беше... По този начин трябва да разказваме на хората нещата, за да ни обърнат внимание. Няма да ви питам за слепите котета, ще ви попитам за това, ако се стигне до касиране, може ли да се стигне до касиране на вота в София? И ако се стигне до касиране на вота в София, това касира само избора на кмет, не касира избора на общински съвет, нали така? Обжалвани са резултатите на втори тур и съда се занимава с тях. Не се занимава с избора на общински съвет, но аз искам да подкрепя Стоила на 100% за това, че трябва да започнем да проучваме какво има в тези чувалчета. И не само слепите котите, ми всички да прогледнем и най-вече депутатите да прогледнат, за да направят необходимите промени. Значи ние от години си говорим за това, че хората, които провеждат гласуването в секциите, не трябва да броят бюлетините, трябва да ги брои някой друг. Така нито ще се натоварват 24 часа в безсъние, нито ще са гладни, нито ще са уморени. Брои някой друг, районни избирателни бюра и се приключват нещата. Но не ни чуват. Тези приказки са говорени от повече от 20 години в България и никой не иска да ги чуе, защото няма интерес да се възслучат тези промени. То каза и политиците. Не могат да се проведат избори за общински съвет на база на касиране на избори за кмет. Абсурд, да. На втори тур. Това исках сега да уточним с вас, слушах, да го подчертаем. Слушах юристите какво говорят по въпроса. Има колебание в за различните юридически среди за това какво ще се случи, ако се касират резултати от втори тур. Какво се провежда след това? И аз мисля, че се провежда цялата процедура наново. Издигане на кандидатури. Fresh elections. Fresh elections. Да, това ли казва закона? Тоест не е балотажа Ваня Григорова и Васил Терзиев отново? Ще ги пратим Ваня Григорова и Васил Терзиев отново на балотаж? Питам, какво казва закона? Това? Защото вече имаме от минало време, имаме реални действия като кмет на господин Терзиев, които вече са променили някак ситуацията и ориентацията за това, разбрах, какво представлява той. И за това юридическата логика е всичко да се започне. Не знам, юристите да кажат, ние не сме юристи, но за мен това е логиката да се проведат изцяло нови избори за кмет. Да, господин, ако се стигне до касиране, което за мен е много малко вероятно. Ами, аз не случайно така се изразих малко хумористично за недействителните гласове. В момента единственият източник на информация по този въпрос са съдебните решения. И сега всички експерти се вадят очите, кой чете съдебни решения, да види какви са. Съда в Добрич каза, че има секции, в които между 34 и 40% от бюлетините с външно вмешателство. Тогава за пръв път тая година се появи термина вратовръзка. Знаете ли какво е бюлетина със знак вратовръзка? На хикшето,
което е нарисувано. Отгоре е сложена една чертичка и тя напомня ето този възъл на вратовръзка. И тук вече трябва към да... Към финал отиваме, трябва да влеземе много дълбоко с подбора на секционните избирателни комисии. Членовете имате предвид. Членовете. Да. Това го говорихме, много пъти го говорихме. Тая щуротия, че те имат взаимен контрол. На видеото ние видяхме, че няма такова нещо. Е, тук за това да сложим зоня, да сложим... Така, и още една молба към вас, към медиите. Договорка. Вървете при... Попитайте какво става с тия хора, които ги гледахме на видеото. Какво стана с тая госпожа в онова село, дето беше от... В Борован беше, нали, или не? Не, май Борован беше. Общината май беше Борован. Имаше едно момче, Борован, бител... селото беше друго. В Видин, защото направил забележка... Малорад също. Малорад имаше, да. Селото беше Малорад с тази дама. Има едно бито момче в Видинско, направил забележка, че един човек влиза да гласува пет да, пъти. Да, имаше случай и то медийно разказани. Ще попитаме наистина какво се случва какво с тези с хора. Санкционирани ли са, докъде са стигнали? Ами да, прокуратурата прави ли нещо? Така това е, господин Стоилов. Престъпление против благодаря ви много. Права на гражданите. Този разговор ще го продължим. Надявам се да имаме повече яснота в близките седмици за съдебни решения, които ще ни насочат в едната или в другата посока и дали ще стигне конкретно за София до касиране на вота за кмет. Това е много малко вероятно и резултатите от съдебните проверки, те имат там 13 март за експертиза, ако е готова, после... Значи някъде след Великден. След Великден ще чакаме. Ама не има две седмици срокове върховните съдилища. Благодаря ви. Първо разглеждат не по същество, после по същество. Има време. Благодаря ви много. Благодаря ви за